стане тука? Хайде, славно нека е. Да немате некоя мака ли е тука? Слушай, Шимова, ние дойдеме за... Доста бе, тумрук! Хайде, кажа ли късам да... Шей, баба, ние си имаме голема мака. Со девойчето си имаме мака, шей, баба. Со момичката. Машалла, убава е. Нещо те ми е занесен. Е си викам да не е нагазила нека. И па да ми наприя некоя магия. Осман, нека нас. Хайде, казваме. Седни. Седни да видим, че... Слушай, Нели, момичката ти е нагазила на некои джинове. Да. И магия е направи. Ето, Да. я знае за те е направи. Тия там олимборея изна не би. Пропастия ми детето. Як им напредна магия, па ти се чудам, шо ги е слушал. Не се пукай, кара си пиме магията, тама работа. Защо съм я тук? Ще ти дам една баяна вода, тя замиваш момичката и ще ти направя една емалия и я дадеш да си я носи все додека ми помни. Абе, шей, баба, Е, да направиш некако, да не го стака той за лангурдания. Дания? Ба, мога да го направите, ба, мога. Само, дали това трябва малко повече временце? Не е проблем за време, шей, баба. Абе, да го оставяйте! Цялото време ми го изтрошихте. Хайде, бе, Джанки. Оли ли не си ми вода? Хайде ги. Ало, нещо е? Не сме много сега. Дойдете за пола заед и ти оправим работа. Айде така. Слушай, Гелица. Тая водичка вземи я и всяка вечер момичката да прибиваш около врато и по ятаците ги бръскаш. По Йорданово, по палницата си и от динове няма да има проблем. А за магията имам припремена специална емалия. И я ставиш тук, нека си я носи. И нека носи, седа нека ни победи. Разбрана ли се какво трябва свободата да направиш? Шей, баба. Ето така. Айде, вълне. Не трябваше това. Ама айде. Айде, леко нека се фане. Айде, заедно нека. Айде сега. Айде, ние сега. Со Аллах напред одете, оди ние си имаме работа. А на контрола, кога да дойде? На контрола? Айде, нека биде после Байрам. Ама слушайте, немoj да дойдете сите тук за контрола, правите много големи сбръки. Си дойдеш ти самичка, и дай ти тя да си приме магията. Разбра?